виновна. Исках да спася дърветата и заради мен всички са в опасност. Ако не се бях бъркала, нищо нямаше да стане. Грешиш. Ти не си проблемът. Ти си решението. Имаш страхотни идеи. Милен Харпеле, това е чудотворецът. Калинки, не мога да бъда супергерой. Страх ме е от всичко. Виж, имам значка за страха ми от вода, от пчели, а Гердана ми помага да не се страхувам от значки. Осъзнаваш ли колко страхове си успяла да пребориш? Нещата, които ти помагат за страховете ти, са като чудотворците, а и си се преборила всеки ден за една кауза, без никой да види. Сякаш имаш тайна самоличност. Истината е, че ти вече си супергерой. Трябва ти само още една значка. Милен Харпеле, за мен е голяма чест да ти дам чудотвореца на мишката. Използвай го само за добро. Муло, това беше грубо. Истинският кораж не е липсата на страх, а преборването със страховете. Трябва да кажеш само едно. Муло, да цвърчим! Муло, да цвърчи! Благодарение на теб ще успеем да се справим. Това ще ти помогне за мини-диктаторите.